обикновено се дава подарък на папата и имахме всякакви предложения. Можеше да бъде предмет за църковен предмет, можеше да бъде картина, можеше да бъде нещо друго. И аз се замислих, какъв подарък може да му дадем, който наистина да го зарадва, който да е на по-духовно ниво и да не бъде просто поредния протоколен подарък. И бюджета, който беше отделен за това нещо, всъщност идеята е да ви го дадем на вашата фондация, където да можете да закупите различни стоки за децата, да може да се отива до различните събития, които може да организирате, и на папата да му кажем всъщност във ваша чест подаръка, и че сме подпомогнали точно вашата фондация и децата, което за нас мисля, че си е кауза. Нашата фондация е свързана с католическата църква, с източен обряд. Ние подпомагаме самотни майки от 98 година. Може да го обърнеш? Така. Ще обясниш ли какво сме приготвили? Ами, това е цялото християнско семейство. Да, това е рождественото стена. Тук пише мир на земята. На латински. И да, стена. Това ще го дадем всъщност на папата, като подарък от вас. И всъщност ще бъде символа, който показва, че всъщност да си съпричастен и да помагаш на другите е много по-важно от каквито и да е материални стимули. Yes. Подаръка. Това не е за теб, това е за твоята майка. Леле, мама е там, но за тебе ще ти докарам балон. Става ли? Нали?